Ето вижте, приятели, сега аз се включвам набързо да ви покажа Демир Бозан, този прекрасен чай за простата, за пикочно-полова система, антибактериален, 100 филтърни пакетчета. В момента последното пакетче го продавам, защото хората много го търсят, имат проблеми с стомаха и ползват по-добре да им функционира стомаха. 0889-89-30-98 е моят телефон. Може да ми се обадите по всяко време да поръчате. Аз съм Ета Димитринка Благоева, тире Диди. 0889-89-30-98. Намирам се в сградата на Общинския пазар в град Лом. И мога сега да обърна камерата, за да ви покажа коя съм. Ето аз съм, нали, да ви се покажа. Може да дойдете тук в сградата на Общинския пазар и да поръчате и да си купите този вълшебен еликсир, който помага за страхотна и антибактериална пикочно-полова система, бъбреци, простата, подагра, въобще за много неща помага и е 100 броя вътре филтърни пакетчета, Демир Бозан. Има видео, правила съм за него, обаче преди да продам, задължително ви правя едно видео, за да можете да видите и да си поръчате, тъй като аз съм тук и ви очаквам. Може да се абонирате за мой YouTube канал Димитринка Благоева, както и да посетите моят онлайн магазин dimitrinkalon777.com. В момента ме чака жената отвън пред вратата да й дам, и затова сега бързо направих едно видео кратичко, за да дам на жената преди да ми плати този страхотен чай. Той е хубав и полезен за цялото семейство. Аз веднага ви го показвам. Мили приятели, бъдете здрави, благодаря, че следите моите публикации и благодаря, че ми се обаждате и поръчвате. Тук съм в град Лом на пазара. Елате в молът на Диди до 12-тажния блок срещу спирката на автобусите и ви очаквам. Бъдете здрави и завършвам сега с насочване на камерата към този страхотен продукт. Ето го. Демир Бозан е страхотен чай, който помага много, за много болешки. Той съдържа стрък, хвощ, блатен тъжник, стрък от царевична коса, глок цвят и лист, великденче, котешка стъпка, стрък, мащерка стрък. Благоприятно е при възпаление на простатата, гинекологични заболявания, бъбречно-каменна болест, при високо кръвно налягане, гастрит, кожни заболявания. Употребата е следното. Едно филтърно пакетче се залива с 200 мл вода, врява вода. Запарва се 10-15 минути и филтърчето се изважда. Употребявайте 3 пъти на ден по 200 мл чай от Демир Бозан преди хранене, като чай трябва да е с тайна температура или леко топъл. Не бива да се прилага при бъбречни възпаления и остър стадий, за да не се получат осложнения. Обаче, ето, вижте всичко и състав, и действие. Ето, всичко си е описано на пакета. Противовъзпалително, пречистващо кръвта, пикочно-половата система има оздравително действие. Благоприятства върху целия организъм, успокоява и балансира нервната система, действа много добре, засилва сърдечните съкращения, подобрява кръвообращението на сърцето и мозъка, има антихолестерален ефект, диуретичен, болкоуспокояващ, противовъзпалителен, антисептичен ефект, съдоразширяващ ефект също, действа отхрачващо, дезинфекциращо и излъчогонно действие. Благоприятно е да се използва при възпаление на простатата. Много хора го търсят и за чернодробни съмощения, при жените гинекологичните съмощения, при всеки организъм, при гастрит, при високо холестерол, при високо кръвно налягане се ползва този чай, при кожни проблеми, алиши и екземи.
въобще с широко действие и особено действа при възпаления на простатата. Ето го чайчето, Демир Бозан. Срок на годност до 2025 година. Ето сега отивам да го занеса в, нали, отвън, да го дам на жената, защото тя ме изчака на пейката. Отвън, точно пред магазина. Хубав ден, бъдете здрави!